слънце блести на синьо море. Хотел Аурара е твоето кътче в забързания свят. Без грижи е цъфти, тук релаксираш с усмивка на лице. Резервирай сега своя бяг от тъгата. В Аурара на почивка, наслада, перфектен отдих във всеки детайл. Ела при нас и сърцето ти запей. Семейства и приятели на едно място. В Ауравда всички сте с щастие обидени. Приключения и спокойствие рамо до рамо, до рамо. Перфектен баланс до последния детайл. Резервирай сега своя бяг от тъгата. В Ауравда почивка, наслада, перфектен отдих във всеки детайл. Ела при нас и сърцето ти запей.